Очаквам в студиото Хепи Ванче, защото ни предстои заедно с нея да се пренесем на други географски ширини. Хепи Ванче, заповядай, много съм щастлива да те видя. Благодаря ти. Къде ще ни отведеш днес? Днес отиваме в Занзибар. В Занзибар, на топло. Макар че времето в София е прекрасно днес, но пък нека да ни стане още по-горещо. Абсолютно. Какво те отведе в Занзибар? Ами всъщност Занзибар в момента е дестинация, която е доста популярна сред българите. Да, много е модерна. Много е модерна, но аз бях там преди 5-6 години, 2016-та. Така. Точно за нова година, на 1 януари кацнахме в Занзибар. И като цяло, защото, нали, аз като си работя на лодките, след това задължително мечтая за някаква такава лятна почивка, когато тук е зима. И така всъщност попаднахме там с една приятелка, бяхме двечките. За около 3 седмици идеята, реално мотива да отидеме, беше уроците по кайтсърф. А, така. Точно научихте така. Ли се? Ами, понаучих се. Начални уроци взехте. Начални уроци аз взех, тя се занимаваше с йога. Кайта, по принцип, хем е много екстремен и готин спорт, но все пак зависи от метеорологичните условия. Да, трябва вятър. Тоест, трябва вятър. Да. Затова хората е хубаво да планират и да имат повече време, за да може съответно все пак да стигнат до water start, или така казано, до, да почнеш така да се движиш във водата. Каква беше твоята нова година в Занзибар? Всъщност ние летяхме през Доха и самата нова година беше в Доха в 12 Аха. Часа. Нито имаше алкохол, нито имаше заря, но мотивацията, че на другия ден ще сме на топо, беше напълно достатъчно да сме хепи. Е, сигурна съм, че е имала атмосфера такава новогодишна. Там как се приготвят местните? Има ли нещо специфично в тяхната кухня, което на теб ти допадна в Занзибар? Ако трябва да съм честна, подслабнах там. Защото ние по цял ден съответно се занимавахме с кайта. Вечер ходихме да хапваме на ресторант. Между другото, беше доста скъпо. Поне това ми направи впечатление. Ние бяхме в съвсем елементарно малко бунгалце на плажа. Красиво беше, защото беше на плажа. Но мисля, че плащахме $25 на човек. Охо. А пък нямахме, ние бяхме, пода беше пясък, туалетните бяха отвън. Забелязвам тук в тефтерчето, в което си пише всичко, че насякъде съм писала, еди къде си сме отседнали, слава богу, в това бунгало имаше топла вода. Което рече, че наистина това е било нещо... Екстремно. Нещо като екзотична ферма. Я разлисли тефтерчето, да видим къде какво да си записала. Ми не знам, кажи ми колко струваше тази ваканция. Мисля, ти каза, че е било скъпо тогава, вероятно и сега не е, кой знае, по-различно. Не съм се интересувала, но сега вече има адски, има много хубави и луксозни места. Повечето даже имам приятели, които притежават такива хотел, места. Знам за много българи, които вече живеят там, вече са местни. Точно така. Така и приканват и нас да отидем на това екзотично Абсолютно. Място. Та колко ти струваше почивката? Мисля, че струваше около 2000 евро, съм записала. Но това е плюс самолетния билет, сафарито, самолетния билет. Храна, всичко. И това е за 20 и няколко Къде дни. Къде ходихте на сафари? Мислихме си, искахме да отидем до Кения, разбира се, но се оказа, че е много трудно там. Няма как да пътуваш с автобуси, било доста опасно. А съответно ни трябваше и жълта треска ваксина, а пък ние в Занзибар отидохме без. И никой не ни спря на летището, просто трябваше да си платиме такса за визата. И това беше. И в случая, виж, колко е интересно всичко, което се случва между другото, нали, съдбата се среща с някакви интересни хора. В самите бунгалца, където бяхме отседнали, се запознахме с един австриец, който се беше повлюбил в една много красива местна дама. Между другото, вече си има детенце, той се пренесе там, прави курсове по йога, построиха и те хотел. Да, с тях и някакви местни хора се заговорихме и намерихме вариант да отидем просто с ферибота от среща в Танзания и с една кола обикаляхме и отидохме в един Микуми National Park. Някакъв резерват. Какво видяхте там? Какви Всичко животни имаше? Всичко видяхме. Какво те впечатли най-много? Ами, за късмет ни се падна един много готин такъв екскурзовод с едно джипче и той както си караме по пътя и казва, искате ли да излеземе от пътя, да направим съответно, нали, нещо различно и ние, да бе, а ние сме с открит джип. А не такива, дето само излизаш пред шибидаха. И той, както си караме по пътя, хоп, едно дърво там в далечината и стигнахме до това дърво на 6 метра, лъва с лъвицата. А ние сме отвънка, той си е затворен вътре. И?
Е, нищо. Седиш и си щастлив, че ги виждаш в същото време. Как си щастлив? В същото време ти е супер притеснено, защото ти не го знаеш толкова в как ще реагира. Ма, разбира се, ти си плячка. Факт е, че то било размножителния период. И той тогава... Той си пази любимата. Той си му е до съвсем други и любовни неща. Въобще не го интересува, има ли някой захапване наоколо. Та в случая видяхме този лъв. Видяхме, много беше красиво, защото пустинно едно такова. Mm-hmm. Едно дърво и едно жирафче под дървото с един азианка. Те не се виждат. Много са хубави. Да, много те се сливат. Много. С дърветата. В крайна сметка платихме наистина някаква незначителна сума за целия този експириенс. Два дни спахме в едно бунгало в самия резерват. Така че те си подскачаха разни антилопи наоколо. Събуждаш се, имаш манго и кафенце, обаче маймуната отишла и ти изяла закуската през това време, ти докато отидеш. Беше страхотно. Вечерта направихме, нали, една обиколка на парка и сутринта рано в 6 часа направихме още една на изгрев и тогава беше наистина прекрасно. Магично. Много. И имаше един жираф, който тичаше пред джипа. Ама те са толкова с дълги крака и ти като го виждаш буквално как тича, се едно е на забавен кадър. В смисъл, не можеш да го осъзнаеш. Много беше и хубаво истинно. Какво не успя да видиш и искаше много да видиш в Занзибар? Имаш ли нещо, което ти обегна и съжаляваше, че не си успяла и искаш да се върнеш точно заради това място или нещо? Не, мисля, че за 21 дни направихме доста неща. Опитахме. Това е много време. Еми да, ние бяхме за кайта, после вятъра спря, тогава отидохме да направим сафарито, върнахме се, пак си бяхме в нашата бунгалца. Ти си ставаш приятелче. С хората до ден днешен, между другото, си пишеме. Те от рецепцията, мам, бум. Ти си пишем... приятел с всички, с които се запознаваш на всички екзотични места. Знам, че по това време обаче не си правила твоите традиционни лицеви опори. Какво правиш там? Тогава правих, сигурно ще го пуснат, правих челни стойки, тък му се бях научила. Не на ръце, ми на глава. Така. Има, няма и ето. Ето, на плаж. И си, ми където иде. Където може, където иде. където иде. Точно. Добре, а какво си носеше със себе си? Имаш ли нещо, което ти липсваше? Все пак, ти си на топло място, нямаш много нужда от кой знае колко багаж. Абсолютно, никакъв багаж. Почти без багаж. Много е важно. Аз имах тогава един пирсинг, който ми се възпали и ние сме в Африка. И да видиш, добре, че имаше там някакви спиртни напитки да дезинфекцираме, но е хубаво да има някакви такива специални кремчета и нещо противовъзпалително, защото не знаеш какво може да се случи. Слава Богу, че не сте се разболяли от жълта треска, при положение, че не сте имали ваксини. Кажи ми, какво е важно хората да знаят, които тръгват към Занзибар? Какво да не пропускат, какво да обръщат внимание? Зависи кой с каква цел отива Занзибар. Е много хубав, наистина много екзотично. Както казахме, има ги те луксозните местенца. Първа линия на плажа. Обаче отзад е точно Африка. В смисъл, бедните хора, дечицата, които няма с какво си играят и да идат. Това е моето впечатление от преди 5 години. Съответно, аз им купих на една футболна топка и такова щастие беше. И ритахме заедно на плажа. Винаги някакви лакомства, защото в града, столицата на Занзибар, Стоун Таун, там има някакви магазинчета, обаче на самия остров, вече покрай брежието, Няма почти нищо. Така че с много малко можеш да направиш тея сладурчета щастливи. Какво е специфично за тяхната кухня? Аз те питах преди малко, обаче ти не ми отговори. Какво ядат? Вероятно риба и плодове, зеленчуци. Да, реално на закуска имахме ананас, диня и някакви там палачинки. Това беше като цяло. Аз това казвам, почти отслабнах. Не съм обядвала. И вечер на едно място, то беше италиански ресторант. Поръчвахме си в 6, за да ни стане вечерята готова в 8:30. Е, в Занзибар италиански ресторант. Точно. Не, какъвто и да е ресторант. При тях всичко едно такова бавничко, поле-поле или не знам как беше бавно-бавно и всичко. Нищо не приемат лично и ме спокойно. И примерно ти можеш 2 часа да си чакал за една риба, де си поръчал и той след малко, след 2 часа идва и казва: еми няма. Тя свърши. Свърши. И ти си в шок. Обаче няма какво да направиш. Мисля, трябва нещо да хапиш. Какво си донесе от Занзибар? Сигурно пак някоя мида. Честно да ти кажа, нямам голям спомен. Друго интересно нещо беше обаче, защото Паже, това е източната част, а там където е вятъра, нали, има отлива, отлива е сутрин, прилива е вечерта. Но като ние после отидохме и на север, където е по-туристическо, и обратно. Там обратната, съответно там може да плуват хората, имаше повече туристи, руснаци и така нататък. И там спахме в едни бунгалца, където самия басейн към бунгалото беше този като езерце с костенурките. Отделно идваха едни хора специално да плуват с тези костенурки, адски много костенурки. Най-старата беше на 26 години.
65 кг, нещо такова. И ти си повъстях, даше ми ни водорасли, йоху, колко прекрасно. И изведнъж като ме ръвна една костенурка, ти я видиш, за баджака. Еми, защото аз явно им навлязох прекалено много в личното пространство. И много рязко се мръднах, та си донесох всъщност белек от... От костенурка. За хапка на костенурка. Да. Много ти благодаря за тази интересна разходка към Занзибар. Къде ще ни отведеш следващия път? Следващия път мисля да е някъде пак на Студено, докато все още имаме сняг. И нека то да е в България. Добре. А може ли да кажа нещо? Бързо, преди да свършим. Бързо. Вчера празнувахме, имаме си фермерско бебе. Така че много искам да поздравя Калоян и неговата съпруга Габи и новото бебе. Стоил. Еми, очакваме ги в студиото с бебето Калоян. Да ви е честито. Поздрави, много да. Съм щастлива. Много хубаво беше. Живи и здрави, благодаря. Пътете. Благодаря ти. Очаквам те отново следващият път с интересни преживявания от пътешествия от близо и далеч. Благодаря. Сега обаче